Никой не ти казва, че пробиотиците сами по себе си не стигат. Може да пиеш най-скъпите пробиотици на света. Ако червата ти са възпалени, те просто няма къде да се заселят. И ефектът е нула. Подуване, газове, тежест, къркорене. Това не са просто неудобства. Това е начинът, по който тялото казва: не мога да обработя това, което ми даваш. Причината често не е в храната, а в нарушения баланс на микрофлората, раздразнените черва и забавената перисталтика. Истинското решение не е да пиеш сода, чай или лекарства. Те само заглушават сигнала. Трябва да възстановиш естествения ритъм на червата, да успокоиш възпалението, да подхраниш микрофлората и да върнеш движението отвътре. Гастровит от билкова лечебница е създаден точно за това. Вместо да маскира симптомите, той работи с тялото ти. Пробиотици възстановяват полезните бактерии. Мента успокоява и отпуска червата. Омега-3 и МСМ тушират възпалението. Босфелия укрепва лигавицата и подпомага усвояването. Резултатът: тишина в стомаха, лекота след всяко хранене. След няколко дни по-малко газове и подуване. След седмица редовност и комфорт. След месец просто се храниш спокойно, без да мислиш за това. Тялото си връща ритъма, а ти увереността. Не игнорирай сигналите на тялото си. Те не са случайни. Помогни му да се възстанови естествено. Гастровит от билкова лечебница – натурална формула за хора, които искат да живеят леко. Без подуване, без дискомфорт, без страх от храната. Животът е по-лек, когато стомахът е спокоен.